Зимни боти Voeti, изработени от естествен вюр в един от най-топлите и класически карамелени тонове. Отвътре ботите са с плътна пухена подплата, която не само топли за няколко минути, а през целия ден. Ходилото е едно от най-големите предимства, изключително леко, гъвкаво и стабилно. Грайферът дава отлично сцепление, така че моделът е подходящ и за мокро време, и за студени сутрини. Дизайнът е стилен и универсален, комбинация между вюр, леко издигнато ходило и топлата вътрешна част прави ботите идеални както за ежедневие, така и за спортната ви визия. Това е един от моделите, в които Voeti съчетава всичко. Естествени материали, топлина, лекота и стабилност. Ако търсите обувка, която наистина да ви служи през зимата, да ви топли и да ви дава сигурност при движение, този модел е страхотен избор. Разгледайте го в сайта, проверете своя размер и се уверете сами, защото толкова много клиенти го избират.